Като през време на управление на българските комунисти в страната има повече от 20 подобни места за изолация. Всички са старателно унищожени, само Белене е частично запазено. Искаме да възстановим унищожените дървени бараки, охранителните вишки, въобще цялата инфраструктура на лагера, така както изглежда пред 50-те години. Тоест с реализацията на този проект да запазим паметта за всички хора, които са страдали и са убити тук. От една страна, за да могат да се научат защо българското общество е такова каквото е в момента, включително и защо толкова много българи продължават да подкрепят Путинова Русия във войната в Украйна, и от друга страна, за да са на щрек и за да могат да разпознават какви са механизмите, по които се установяват едни авторитарни режими.